И здравейте на всички, аз съм Байгоник, с мен е Хакермания. И надявам се да ви е харесал клипа и чао! Не, това е малък език. Този клип, аз да го водя. Аз да говоря малко повече. И да. На коя арена? Обаче операторът ми е мръсник и ще трябва той да снима. Мене като една събрали. Чек за какво Тия почна. май се събират на арена 7, защото той е пред табелката. Аз влизам там. Митани. В арена 7 сме 2 от 8 бързо. Супер. Мале човек, Митани, що почнахме клипа, като не сме се събрали. Къде да сме се събрали, бе, аре бързо. То не стига говори в това типичен селски. Какъв кит да взимам? Ела в грин, в йело. Бръжи, че ще почнем игри. И аз за баце взимам обсидиана. Окей. В кой тим влизаме за последно? Влизай бързо в грин. Аре в йело, де. Някакъв го е взел. И някакъв ти е взел и грин. Не, чакай. Ред. Ред. Така. Да не спечелим. Ще спечелим ние. На мен малко ми лаги, защото На мене ми паце. Защото в момента качвам клип и снимам още един. Качвам и клипче. Мисъл. Я ще имам канал. Глей, брат! Глей! Остави ми нагръдника, че ще убия и меча ми остави. Вече взех меч. Добре, аре, остави нагръдник. Няма нагръдник, само каски. Много готино. Утре... аз утре знаете ли какво правя? Какво? Какво бе, бат? Правя си нов Фейсбук такъв фен. Оки-доки. Аз няма да си правя Фейсбук, защото Пак аз процент. примерно като си направя фен скайп и няма влизам там. Просто знаеш ли какво? После виж мене, че аз съм се написал It's Bro Fan Skype, my YouTube channel и съм дал please subs и такова. Не ми взимай. Аз си правя през един скайп, защото Да, мама и ми аз примерно... И аз това правя. Ма не бе, през твоя скайп ти си го пишеш в описанието, нали? Освен в описанието и си смених името така. Аз такова. Аз си пиша моя си скайп, защото примерно като си направя друг скайп, фен скайп, нали? И аз го използвам само той говоря, нали, с вас да снимам. Всички да вземат скайпа на Wolfkiller. Чакай малко. И някой ми прати, примерно, да кажем, някой ми прати и аз няма да го видя, защото... Кой ти прати? Мога да снима, аз не има мога. шанс да снима с нас. Има шанс. Мама гледа бързи яростни. И моята мама е вам са. Кой бързи яростни да не дадат седмицата, че затваряме. Да, точно седмицата. Да, бе, да. Без си го взил. Няма да отваряш. Тройката, тройката. О, боже. Тройката съм ги... Ник. Да, разбрахме. Да си правили сега... Какво си правиш, бе? Сега ли си правя на Фейс? Такъв Фейсбук да ми е канал. Сега ли я го правя? Не знам. Бе, не знам, аз се чудам. Има шансове и аз да си направя, ама едва ли. Защото първо ме мързи. Баце, тия кога стигнала до там, бе? Те по средата ли са? Да, някакви стигнала до средата. Еш го па и ти си тръгнал, бе. Бе, Аз сега ще довърша пътя, аз имам един стак блокове. Ого, браво, Ти бе! загради яйцето по най-бързия начин и прави някакви по-убави айтами. Аз почвам да си правя фен Фейсбук.
Добре, човек, ти имаш истински Фейсбук, FIFA Фейсбук и Фенс Фейсбук. Чакай. Чакай. Ще си правиш фен с Фейсбук, а не си направиш фен страница. Еш, верно, може фен страница. Ти си много умен, бе, брат. Ето, ще искам да седя до тебе. Да, смаш, нали? Аз искам да седя до горе и да знам. Обаче, че това харесва. Човек не че харесва хора, ама пасумната. Обаче, Кой бе, Лора ли бе? Ама какво? Еш го ками обра диамантите, тъп. Факъм. Обаче това Е, уби го то, уби го. Уби го, бе. Така викам, че става Валерия. Валери. Бри бе. Мале, то ще ма прибие, бат. Прибих се. Умре ли, бе? как да се казва името на групата? Каква група? Такова дето то ни каза. Фен страница. Да се казва Тубата БГ и после отдолу пише BG. здравейте, аз съм... Не, да се казва Абе, Тубата It's Bro YouTube се казва групата. Не бе. Нали знаеш, че ти... Нали всеки знае, че ти си... Бате. Каш машин не така, бе. Нали всеки знае, че това... Да, че... Ти ще дойдат към нас някой път, аз ти кам. Това бате вече има лък, аз... Значи туба е по-голямо шише. Нещо като огромно шише. Ти ще казваш тубата. А когато започнеш шише, когато започнеш клип, аз па шише, ще казваш здравейте, шишенца. А ти си тубата. Сега ти си тубата. Ще се казва It's Bro... Да. Избро не е фен страница. Добре, направи си по-добре Фейсбук. Да, Аз се чудах скайп ли да си правя... да я създавам ли? Иди! Бегаме! Лисато... Но береш айна да си бълък. Аз ви добавям всичките... Продавам та! За какво ни добаваш, бе? Ние не сме ти фенове. Не бе, поне да имам участници. Не обичам да съм фен на приятелят ми. Не обирай айрана ми, бе! Съм мазен, бе. И ти си мангал. Създадох една страничка. После аз не знам как се справя да си оправя клиповете, защото ме мързи, само ги качвам бат и те се качват по 1 час. Не по 1 час, аре половин час. Опа, на Стил клип. хена бат. Забравих, че сме на камера. Пак ме убиха, бате! Аре бе, за какво ми спамат сега? Да, че си в клип. Не и гледай нещата. Все пак си в клип. Моята бан на YouTube. Там са. Аре, отивай го изби то, защото само мъгъта, бат. Тръгам, баце. Само да не е айрен, че... Не, той е безсед, бат. Върно ли? Да, но има един лък, където отсъщ и потрошни майничката. То върни ма лъка! Стига бе. Айде, баха ми майката. И аз умрех. Бате. И ти остана един. Който е за мене. Изкарана от сървъра, човек. Да, Ти бе. си само ти и ония. Да, мен ме изкара. Майко, верно, бат. Не! То ми е на острова. Май. Ките спектейтвам, бе, баце. Я чакай аз да си опра тука. Ето ти на острова, да. Шифна, бе. Къде? Преди да влезеш в къщата надясно. Зад къщата е вече. Включи хака и го вижда. Бам се. Какви хакове, бе? Ето го. Дай!
да те стреля! Зад теб! Аз този ъгъл! Са приготвил да те стреля. А не! Отивай ти чупи яйцето! Беги! Сега ще го посреща. Не! Ползва ти виледжера, бързо докато го ползва. А не, ще го пи! Край, бат, край. Айде, чао. Отвърчи към средата, бат. Отвърчи към средата. Бегай! Беги! Гони ли ме? Не, ама ти чупи яйцето. Опа! И къде да бегам, той ще ме види. Беги. Абе, няма да види, бе. Абе, върни на някой остров, бе. Отивам. Ма, Това е, че толкова ми лаги, че не знам къде съм. Не, натам, бе. Натам. Ври. Стой, бе! Кажи кога идва. Иде. По стълбите. Па ти си умен, бе. Аз затова искам да съм в твой клас, да преписвам от теб. Така. На единия даймонд генератор, не знам дали го виждаш. Не искам да го виждам, бат. Где излиза? Отивай си към острова. Къде му острова? Назад. Натам да гледаш. Не виждам му името. Стой. Той остана на едно място. Какво ще прави? Лък, бац! Ако имах лък, направо на този му келембусах. Мамицата. Да. Не, мисля, че си се връща. Сега ще кажа дали яйцето му е обградено. Яйцето му не е обградено. Аз го причакам диране некъде. Верно. После няма как се кача горе, знаеш. Как да няма, бе? Нямам блокчета. Верно ли, бе? Да. Отивам на този остров, правя си работи и айде. Викам това края, бат. Да, има един остров. Иде и виждам името. Спечелих! What the fuck? Бат! Тикнате за хак. Верно. И това ще бъде от този клип, хора. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се. Харесвайте клипа и айде.